Колеги, предлагам да започваме. Днешния дневен ред е от една точка – обсъждане и приемане на второ гласуване на проекта за изборен кодекс, тъй като имаше въпроси от колегите до кога работим. Предложението ми е да стигнем до член 46, до ЦИК, до избирателни комисии, евентуално утре да продължим по-нататък. Мисля, че целта не е особено амбициозна и днес можем да я постигнем. Има ли възражения? Няма. Започваме. Няма предложения по заглавието, по част първа и по глава първа и по раздел първи на кодекса. Така че подлагам на гласуване първите текстове. Заглавието на кодекса, на част първа, на глава първа и на раздел първи. Който е за, моля да гласува. Приема се единодушно. По член първи, предмет на кодекса, има едно предложение от народните представители Мустафа Карадайъ, Янко Янков, Четин Казак и Хамид Хамид. Колеги, желаете ли да обосновете вашето предложение? Да, заповядайте. Благодаря ви, госпожо председател. Значи, съгласно член 42, алинея 2 на Конституцията, законът урежда организацията и реда за провеждане на изборите. И от тази гледна точка ние сме предложили в член 1, точка 1, думата условията да се замени с организацията. Има ли други желаещи да се изкажат? Заповядайте, господин Казак. Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, знаете, че това е един принципен въпрос. Не може да има присвояване на законодателни правомощия от Народното събрание там, където Конституцията не делегира такива. Когато Конституцията е делегирала правомощия на Народното събрание да определя единствено само организацията и реда, това означава, че Конституцията е дефинирала изчерпателно условията за уредбата на дадена материя. Такъв е случаят с член 42, където се уреждат условията за упражняване на активното избирателно право. В член 42 Конституцията изчерпателно е изброила условията, на които трябва да отговаря всеки гражданин, за да има правото да упражнява активното избирателно право. А именно да е пълнолетен, да не е поставен под запрещение и да не изтърпява наказание и лишаване от свобода. Тук нататък нови условия за упражняването на активното избирателно право с закон, пък било той и кодекс, не могат да се въвеждат и Конституцията изрично го забранява, като отпраща единствено и само към организацията и редът за провеждането на тези избори. Така че ние продължаваме да считаме, че не може този кодекс и предишния също да предвижда нови условия, т.е. да урежда нови условия за упражняването на активното избирателно право и затова е недопустимо да има тази думичка условия в член 1. Благодаря. Заповядайте, господин Кирилов. Благодаря, госпожо председател. Аз няма да коментирам принципните разсъждения на колегите относно член 42 от Конституцията. Искам да обостря вниманието, че тук иде реч за условията и реда за попълване на мандатите.
т.е. касае се за приложимия математически модел. Условията в математиката имат същото понятийно изражение, те се казват предпоставки, да го кажем. Тъй или иначе, ние не спорим по това, че моделите за разпределение на мандатите са приложени вече и към кодекса. Затова ще подкрепим изказа такъв какъвто е, като по-точен, без да подозираме, че тук има някаква колизия с конституционното правило. Ако може и аз няколко думи да кажа в подкрепа на предложението на вносителя. Член 1, точка 1 казва условията и реда за произвеждане на изборите, не условията за избиране на съответни кандидати в съответните избори. В понятието условия за произвеждане се включва и организацията по произвеждане на изборите и още много други неща, които са част от целия изборен процес. Искам да обърна внимание, че в член 42 на Конституцията по отношение на евроизборите, които са добавени през 2005, текстът е не организацията и реда се определят със закон, а изборите за членове на Европейски парламент, така, се уреждат със закон. Тоест да не се хващаме за конкретната дума в Конституцията, да имаме предвид смисъла, който е вложен в това понятие. И аз апелирам да правим разлика между условия за избиране на народни представители, например, и условия за произвеждане на избори за народни представители. Освен това, всички ние много добре знаем, че в Конституцията не са записани условията за пасивното и активното право на гражданите при евроизбори, както и условията за пасивното право при местни избори, така че те трябва да бъдат дописани в изборния закон. И вече като последен аргумент искам да ви върна към решение номер 4 от 2011 година, което е отменило частично израза условията за избиране на народни представители и на президент и вице-президент, но там терминът, който е атакуван, е условията за избиране, а тук говорим за условията за произвеждане на изборите. А и там остават условията за избиране на евродепутати и за местни органи на власт, така че и аз ще подкрепя текста на вносителя за член 1. Заповядайте, господин Казак. Благодаря, уважаема госпожо председател. Значи, обръщам изрично внимание, ако колегите разполагат с конституционния текст, член 42 алинея 2 гласи: организацията и редът за произвеждане на избори и референдуми се определят със закон. Конституцията е ясна и категорична. Алинея 2 не касае нито условията за избиране, нито условията за избираемост. Т.е. нито за активното само, нито за пасивното избирателно право. Алинея 2 касае изцяло произвеждането на избори и референдуми. И алинея 2 препраща към обикновения законодател единствено и само по отношение на организацията и редът. Тоест, конституционният законодател е счел, че условията са изчерпателно дефинирани в самата Конституция. И за това е недопустимо, с изключение на евроизборите, където наистина може би няма, тогава не е имало, по време на приемането на сега действащата ни Конституция не е било предвидено, че ще има избори за Европейски парламент. Там наистина алинея 3 дава по-широки правомощия на обикновения законодател. Но за всички останали избори, които са предвидени в нашата действаща Конституция, условията са дефинирани изчерпателно в Конституцията. Ако желаете, може да се добави нова точка 4 в член 1, в която да се посочи, че единствено само условията и реда за произвеждане на избори за Европейски парламент се дефинират от този кодекс. В съответствие с член 3, алинея 3 на член 42. Но за другите видове избори Конституцията е категорична, че не може да има условия
дефинирани в закона, различно от тези в Конституцията. Благодаря. Да не влизаме в процедури реплики, дуплики, само ще напомня, че решение номер 4 по отношение на допълнителните позитивни изисквания към активното и пасивното избирателно право при местни избори и при евроизбори е приело, че те са допустими от конституционна гледна точка по причини, които са изложени в конституционното решение. Нали, всеки може да го прочете. Ясни са тезите. Мисля, че повече не е необходим дебат. Със сигурност той ще продължи в пленарна зала. Затова предлагам да го подложа на гласуване. Подлагам на гласуване предложението на колегите от ДПС за изменение на член 1, който го подкрепя. Моля да гласува. 4 гласа за, против, 2 против, плюс 4 против, въздържали се 5. Заповядайте, господин Ципов. Благодаря, госпожо председател. Искам да попитам, не е ли необходимо в точка 3 накрая да се допълни при предсрочното им прекратяване? Защото обикновеният случай за попълване на мандати е при предсрочно прекратяване, а не когато е изтекал съответния мандат, тогава се произвеждат избори. То се подразбира. Кога в друга ситуация се попълват мандати? Повече, че във всички действащи, т.е. отменени стари закони, винаги това е бил начин на уредба да се каже, че мандати се попълват при предсрочното им прекратяване. Заповядайте, господин Карадайъ. Аз считам, че точка 3 във варианта, в който е предложен по вносител, е така, поради простата причина, аргументацията току-що я чухме, само че господин Кирилов говореше за точка 1, но онова, което каза, всичкото, което той каза и цялото му говорене се отнася за точка 3 и неговите аргументи важат в момента за точка 3. А иначе не важат и не бихме могли да ги приемем за точка 1. Като приемаме, че говорим за едно и също, спорът е за редакцията, предложението е допустимо на господин Ципов, който го подкрепя, да гласува със за. Добре, така или иначе се разбрахме, че влагаме едно и също съдържание в текста. Едно уточнение, господин Ципов, освен попълване на мандати предсрочно прекратени, има попълване и на мандати, чието изпълнение е прекъснато поради временно изпълнение на длъжност, например министър. Там има прекъсване на мандата, няма прекратяване. И след това се включва това в условията за предсрочно прекратяване. Не е ли предсрочно прекратяване на мандата, когато един народен представител стана министър? Заповядайте, госпожо Атанасова. Благодаря, госпожо председател. Всъщност аз считам, че в член 1 в точка 1, така както я приехме, са ясни вече условията и реда за произвеждане на изборите в тази част и съгласно методиката за попълването на мандати. Точка 3 е ясно, че се отнася към условията и реда за попълване на мандати в хипотезите, когато те са предсрочно прекратени или е прекъснато изпълнението на всъщност на мандата на народния представител, когато той заема друга длъжност. Тоест, мисля, че няма спор по този въпрос. Добре, предлагам да се обединим към това, че в текстовете, които са изписани, се влага съдържанието, което току-що беше изложено от различни народни представители. Така че подлагам на гласуване член 1, предмет на кодекса. Моля, който е съгласен с текста, да гласува за. Осем гласа за, против, 4, въздържали се. Значи тогава 9 гласа за, ако и господин Ципов гласува. Вие изобщо не гласувате. Добре, продължаваме нататък. По член 2 има предложение на народните представители от ГЕРБ. Желае ли някой да обоснове предложението? Заповядайте, господин Кирилов.
Уважаеми колеги, предложили сме да отпадне предложението да се провеждат избори за кметове на райони. Те касаят градовете с районно деление, т.е. големите градове в страната. Предлагаме го от позиция на опита в следния смисъл. Когато в една община има 24 района и съответно се проведат 24 отделни избора, в голяма степен се създава невъзможност да се осъществява управленската програма на избрание по същия ред, от същото население, кмет на общината, включително и на колективния орган, Общинския съвет. Това предложение би имало смисъл тогава, когато се направи диференциация и децентрализация дори и на районното ниво в големите градове. Бюджета на големите общини е единен. Разпределението на функциите и плащанията се осъществява от политическия орган, ще го нарека, на общината, от Общинския съвет. Той се изпълнява от кмета на общината. Предлагаме да отпадне това предложение, тъй като то съществено затруднява осъществяването на управленските решения в големите градове. Трудно биха се осъществявали при вътрешно политическо противопоставяне сериозни инфраструктурни проекти в рамките на една община. Представете си, да кажем, част от северната тангента, примерно, която преминава, граничи с територията на 4 района. И всеки един от местните, да кажем, кметове, по своеобразен, различен или политически пречупен начин решава да изпълнява общата политика по осъществяване на проекта. Виждаме в това предложение повече политика. Приемаме го като политическо предложение на управляващите в момента, но то не е добро за големите градове. Благодаря ви, господин Кирилов. Да, едно изречение. След това и аз искам да се изкажа. Благодаря, госпожо председател. Искам да допълня господин Кирилов в посоката, в която той го говори, и да каже следното. Разбира се, би имало смисъл да бъдат избирани кметовете на райони, ако те наистина притежаваха някакви същински правомощия, основното от което би било да бъдат дори и второстепенни разпоредители с бюджетни кредити. По този начин искам да допълня господин Кирилов. Благодаря. Нека само да припомня, че това е последователна позиция на Коалиция за България и на БСП за прекия избор на районни кметове. То съществуваше в законодателството до ГЕРБ. ГЕРБ отмени прекия избор на районни кметове в предния изборен кодекс, така че нека да е ясно, че това не е конюнктурно предложение, това е наша последователна и защитавана позиция в всички парламенти, независимо от конкретната конюнктура. Ние сме казали ясно, за нас връзката на хората с представителите на властта трябва да се прави непосредствено. Районният кмет, когато е избран от жителите, например, на един Люлин, който сигурно е по-голям и от Кюстендил, и от Монтана, и от Враца като население, хората имат право да го изберат. Със сигурност той по-добре познава проблемите, отколкото някой назначен от мнозинството в Общинския съвет, така че ние категорично ще отстояваме тази позиция. Следващата стъпка с децентрализацията и създаването на повече правомощия има своето място в съответните промени в Закона за местното самоуправление и местната администрация, където това може да бъде направено. Ще ги направим на следваща фаза. Слава Богу, местни избори ще има след 2 години, така че до тогава могат да бъдат направени всички други необходими промени. Аз мисля, че малко напразно сега на този етап кръстосваме шпаги по този
проблем. Това не е въпрос на изборния кодекс. Това е въпрос на Закон за местното самоуправление. Там е битката, там ще се прояви политическата воля при съответните изменения. Затова аз не отдавам някакво много голямо значение на този текст. Ако тук системата, по която бяха изброявани под текста обхват, член 2, органите, които се избират, беше записано местни органи на държавна власт. И така бяха обединени двете точки, 5 и 6. Така ще бъде по-коректно. Макар че това значи, че и предишните точки трябваше да бъдат поформулирани по по-различен начин. Не избиране на народни представители, можеше една друга формулировка да се даде и да се представи. Така че сега мисля, че е напразно да провеждаме този дебат, който е присъщ и необходим дебат, разбира се. И той е много стар дебат този. Знаем какви са основните тези на ГЕРБ и на БСП, и ние имаме също позиция по въпроса за изборността на районните кметове в големите градове, но мисля, че така записан текст е коректен и да отпадне думата също. Този въпрос ще се реши с изменение, пак повтарям, на Закона за местното самоуправление. Благодаря, госпожо Буруджиева. Една кратка реплика, колеги. Според мен няма как да се реши само в Закона за местното самоуправление, защото става въпрос дали да има избор или да няма избор. Това е абсурд да твърдим, че можем да решим това нещо. По-скоро към колегите от ГЕРБ. Аз не разбирам, ако вие наистина последователно имате желание да вкарвате мажоритарен елемент в изборите, защо отказвате този мажоритарен елемент точно на местни избори и за местните органи? Ясно е, че на един кмет от голяма община, от големите градове е по-удобно да назначава, но все пак добре е гражданите да могат да му кажат кого да назначава и с кого да работи. Онзи, който те биха предпочели. И ако вие искате да премахнете мажоритарния характер на изборите за кмет и съответно за за кметовете на райони, с какво тогава, с какви очи ще искате да вкарвате мажоритарни избори за народни представители? Аз това не го разбирам, като отказ от мажоритарния ви елемент. Благодаря ви, госпожо Буруджиева. Господин Кирилов, дуплика. Тъй като по няколко изказвания, тук са допустими, разбира се, но все пак да се... Аз по-скоро исках да уточня следното. ГЕРБ управлява в София от 2009 година, от 2007 до 2011 година при условие на избрани районни кметове. И тук не знам каква е толкова болката на БСП. Не повече от 2 района беше спечелило БСП тогава. Но ще използвам възможността да кажа каква е логиката. Госпожо Буруджиева, назначаването на кметовете на райони също не става само по волята на кмета. То става с одобрението на Общинския съвет. Общинския съвет всъщност одобрява назначението на кметовете на райони. Да, опосредено е, не е пряко мажоритарно, но това пък гарантира екипната цялост при управлението на града. Уважаеми колеги, тезите са ясни. Дебата ще продължи в пленарна зала. Всичко, което е най-важно, беше казано. Предлагам да гласуваме. Заповядайте, господин Янков. Извинявайте. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми колеги, ние няма да подкрепим предложението. И причината за това е, че всъщност тук основният въпрос е повече или по-малко демокрация. Всъщност. Смисъла на изборния кодекс е максимално да разширим правото на гражданите да определят правилата на управлението. И това, че ние ще
те ще изберат примерно кмет на район, който не е синергичен по политическа принадлежност с кмета на общината, не е проблем, защото той е кмет на района, трябва да работи така, че следващия път пак да бъде избран. А иначе, уважаеми колеги, послушни районни кметове, марионетки, които слушат какво им казва и изпълняват безропотно, такава практика има и толкова е сериозна тази практика, че ако направите анализ на местното самоуправление, ще видите, че това е точно така. По-добре гражданите да имат думата там и да си го избират този кмет. Предлагам с това да приключим. Ясни са тезите на... Заповядайте, госпожо Атанасова. Благодаря ви, госпожо председател. Господин Янков, повече или по-малко демокрация добре звучи като теза и като заявка, но не при условие, че в момента, когато говорим за пряката демокрация и за възможността българския народ чрез пряката демокрация и референдум да изрази своя вод по важни теми относно гласуването, и вие... Госпожо Манолова, може ли преди да продължа да ви помоля да въвеждате ред и да се спазват правилата? Трябва да ви обърна внимание, че макар да не сме в пленарна зала, все пак би било добре да се придържаме към конкретния текст. Референдумите не са в член 2. Какво мисли ДПС или какво мисля аз за референдумите е друга тема. Моля ви, госпожо Боруджиева, нека да не говорим от името на други народни представители и да не започваме да губим излишно време още от член 2. Референдумите предлагам да ги обсъдим след това. Заповядайте, госпожо Атанасова, довършете, но моля ви по темата. По темата за мажоритарността при избора и то в случаите при избора за районен кмет. Твърдението, че този вид избор ще даде възможност на българските граждани да гласуват мажоритарно при упражняването на вод за избор за кмет на район, безспорно е така и е вярно. Но в хипотезата, в която имаме 24 районни кмета или по-малко, които се избират от Общинският съвет, който пък е избран и чрез проведени избори и при възможност за преференциален вод в последващите глави на този изборен кодекс, означава, че вота на гражданите при избор за Общински съвет е ясен и те дават възможност на този Общински съвет да гласува за кмет на район. Този кмет на район наистина няма оперативна самостоятелност по отношение на бюджетни средства и разпореждането с тях. В такъв случай, каква е логиката и може би госпожа Дора Янкова като бивш кмет на община би могла да внесе малко повече яснота в познанията на колегата си, госпожа Боруджиева. Благодаря ви, госпожо Атанасова. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Атанасова. Моля ви, господин Янков, тезите са ясни. Ако ще спазвам строго правилата, ще трябва по всеки член да давам поведнъж думата. Добре, заповядайте, имате право на дуплика, но тезите са ясни. Заповядайте. 30 секунди само, уважаема госпожо Атанасова. С уважение се отнасям към вас. Вие някога били ли сте в местното самоуправление? Имате ли представа изобщо как функционира? Аз съм бил кмет на община, знам много добре правилата. Ако искате да направим един референдум, дали да се избират районните кметове или не, ще видите мнението на гражданите, че ще бъде 90% да се избират. Това ви го гарантирам. Защо вие не убеждавате в нещо, което или не ви е ясно, или умишлено се мъчите да манипулирате системата и пренасяте казуса от едно място на друго? Нека да дадем възможност да се избира. Предложете подходящите кандидати
народът ще ги избере, няма никакъв проблем. Това е смисъла на този кодекс. Повече демокрация, както ви казах. Това е нашето разбиране. Ние така ще гласуваме. Аз мисля, че по никакъв начин не нарушаваме принципите и правилата. Благодаря ви, господин Янков. Очевидно няма как всички да сме на едно мнение. Тезите са ясни. Всяка от парламентарните групи заяви своята теза. Заповядайте, госпожо Янков. Накратко, има различни модели на местно самоуправление. Има дори модели, в които общинските съвети избират големия кмет в света. Аз подкрепям колегата Янков и в момента текста. Кметовете на райони безспорно не са толкова с делегирани правомощия. Големия кмет, столичния, варненския или пловдивския, са носители на мажоритарността и на овластени са да бъдат изпълнителната власт. Но когато местната общност, региона, даде власт на един човек, той е по-силен в изказа си да устоява проблемите на един район пред и общинския съвет и пред големия кмет. И тук не става въпрос за бламиране. Тук става въпрос за ние в тази криза имаме нужда да консолидираме общностите около личности, около политики. И все повече към това трябва да се стремим. И за това тук безспорно това е една от стъпките. Следващите стъпки в позиция децентрализация, те трябва да бъдат и овластени, и паралелно с това, може би след това трябва да вървим и към областни управители да се избират. Защото ако приемем логиката ви, че не харесвате изборите за кметове на райони, тогава защо избираме кметове на кметства? Няма смисъл да ги Същото. Имам и колегата Янков и аз имаме опит. Много по-силен и много по-консолидира един човек властта, отколкото ще приключа с това, отколкото да бъде чиновник. Иначе чиновника слуша големия кмет и тогава бихме могли да кръстим районните кметове, изнесена администрация на централната администрация. Иначе липсва. А това, че Общинския съвет ги избира, е сделка. Съберат се, назначат определени хора, които ще слушат, но все гледаме медиите. Събират се хора и казват за определени проблеми, свършвам. И в този момент седи там един кмет и вика, тя столичната община. Вместо да се остави големия кмет да извежда политиката, на местно ниво да има консолидиране и търсене на гражданския ресурс, това ме попитахте, тук има много логика да бъде по този начин. Затова аз ще го подкрепя и в залата дори ще се опитам и вашите колеги да убедя. Благодаря ви, госпожо Янкова. Можем да ги кръстим и районни наместници, и други хрумки могат да се появят, но така или иначе тезите са ясни по същество. Който подкрепя предложението на народните представители от ГЕРБ за отпадане изборността на кметовете на райони, моля да гласува. 3 гласа за. Против? Осем против, въздържали се 3. Тук броя гласа и на господин Чуколов. Ние поддържаме нашата позиция, че не е систематически мястото тук за този спор и за този дебат. Това е цялата работа. И аз се очудвам защо е сложен този текст при положение, че сегашно действащия закон в тази насока, в тази връзка, урежда друго положение. Той някакси виси във въздуха. Разбрахме вашата теза. Няма как да се изпират районни кметове, ако не бъдат написани в изборния кодекс. Но така или иначе дебатите ще продължат, включително и по Закона за местното самоуправление и местната администрация. Сега подлагам на гласуване член 2 по вносител, който подкрепя текста. Моля да гласува. 11 за. Против? 3 против. Преминаваме към член 3. По член 3 предложения са направили народният представител Павел Шопов и народните представители Карадайъ, Янков, Казак и Хамид. Заповядайте, господин Шопов, ако желаете да обосновете вашето. Благодаря ви. Това наше предложение е предвид на стара наша теза, на наша позиция още от... Извинявайте, има предложение и на ГЕРБ по същия член, тъй като вашето е трето по време, след това ще направите вие вашата обосновка. Още от 40-то Народно събрание, която е във връзка с нашето схващане против двойното гражданство.
Така е в повечето страни от Европейския съюз. Това е също друг спор, друга тема, друга голяма теза. Той се е водил този спор много пъти в Народното събрание. Внасяли сме и законопроекти по него и пак ще внасяме, но нашето схващане е против двойното гражданство и по изключение, като много голям компромис, двойно гражданство, което се допуска на български граждани, които могат да бъдат граждани на друга държава от Европейския съюз или изброени няколко държави, в които има големи български общности. Македония, Сърбия, Украйна, Молдова. Да не продължавам в тази връзка, да бъда подробно да ги изброявам, но това е нашето схващане, това е нашето виждане и ние си го устояваме и в новия изборен кодекс. Това е наше изявление и изказана позиция срещу двойното гражданство. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Шопов. Кой колеги от ДПС? Заповядайте, господин Карадайъ, да обосновете вашето предложение. Първо, по предложението на господин Шопов, само едно изречение. Аз разбирам, че това предложение е адресирано за промяна на Конституцията, защото все пак рамката е заложена в Конституцията и закона не може да излиза извън рамката на Конституцията. И в този дух са и нашите предложения, а именно в член 3, алинея 1, въпросът е уреден в член 10 на Конституцията, така мислим ние. Алинея 2 е ясно и алинея 3 урежда въпроса кои имат право да избират и кои имат право да бъдат избирани в различните видове избори, и тук са пренесени основно конституционните текстове, а именно в алинея 3 право да избират народни представители, президент и вице-президент на републиката, членове на Европейския парламент от Република България имат българските граждани, които са навършили 18 години към изборния ден включително, не са подставени под запрещение и не изтърпяват наказание лишаване от свобода, което е член 42, алинея 1 на Конституцията. И нищо по-различно. Единствено и само текста на член 42, алинея 1 от Конституцията. В алинея 4 е уредено изключението за граждани, не български граждани, но граждани на държави членки на Европейския съюз, които имат право да избират членове на Европейския парламент от Република България. В алинея 5 е уреден въпроса за местната власт, за общински съветници и кметове, български граждани, които са навършили 18 години към изборния ден включително, не са поставени под запрещение, не изтърпяват наказание лишаване от свобода и имат постоянен или настоящ адрес най-малко през последните 6 месеца в съответното населено място, 6 месеца, защото и на предишните избори е било така, а адресът единствено и само асоциира към съответната община, в която българският гражданин ще има право да гласува, т.е. в коя да е община. Алинея 6 урежда въпроса за небългарски граждани, граждани на държави членки на Европейския съюз, които имат право да участват в изборите за общински съветници и кметове по същия начин. А оттам нататък в алинея 7 предлагаме въпроса за кой може да бъде избиран за народен представител, а именно за народен представител може да бъде избиран български гражданин, който няма друго гражданство, навършил е 21 години, не е поставен под запрещение и не изтърпява наказание лишаване от свобода, което е член 65 алинея 1 на Конституцията и нищо, нито повече, нито по-малко. Член 65 алинея 1 на Конституцията. В алинея 8 е уреден въпроса кой може да бъде избиран за президент. За президент може да бъде избиран български гражданин по рождение, навършил 40 години, който отговаря на условията за избиране на народен представител и е живял през последните 5 години в страната, който е... И в алинея 9
е уреден въпроса, кои имат право да бъдат избирани за членове на Европейския парламент от Република България, а именно български граждани, които са навършили 21 години към изборния ден включително, не са поставени под запрещение, не изтърпяват наказание лишаване от свобода. И в алинея 10 е уреден въпроса кои небългарски граждани, граждани на държавите членки на Европейския съюз имат правото да бъдат избирани за членове на Европейския парламент от Република България. В алинея 11 е уреден въпроса кои български граждани имат правото да бъдат избирани за общински съветници и кметове, а именно български граждани, които са навършили 18 години към изборния ден включително, не са поставени под запрещение, не изтърпяват наказание и лишаване от свобода и имат постоянен или настоящ адрес най-малко през последните 6 месеца в съответното населено място. И в алинея 12 нашето предложение е да се уреди въпроса кои небългарски граждани, граждани на държави членки на Европейския съюз имат правото да бъдат избирани за общински съветници и кметове в нашите избори. Това са съответните текстове, това са предложенията. Защо? Защото в член 3, както е по вносител, ако се разглежда въпроса кои могат да бъдат избирани и кои могат да избират, би трябвало да бъде обхванат целият диапазон за всичките избори, да е изведен съвсем в началото, за да може оттам нататък единствено и само различията при провеждането на различните избори да се разглеждат в самия процес при произвеждането на изборите. А тук става въпрос за права, така че това е нашето предложение за всичките алинеи на член 3. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Карадайъ. Заповядайте, господин Янков. Благодаря, уважаема госпожо председател. Ще бъда съвсем кратък. Уважаеми колеги, член 3 е изключително важен. Тук са заложени принципите. Пряко кореспондира с Конституцията, член 3. Начинът, по който е формиран от вносителя, не дава яснота за тия принципи, а препраща към различни други части на кодекса. Ние считаме, че основната задача на изборния кодекс е кодифицирането, т.е. систематизирането на материята, която трябва да бъде ясна. Имаме сериозни критики по тия въпроси и от Венецианската комисия, и от делегацията на ОССЕ. Всъщност, това, което сме направили като предложение, има за задача и за цел, съобразно Конституцията, на едно място да стане ясно кои са основните принципи на изборния кодекс. Защото, уважаеми колеги, както е в момента материята, примерно едно и също понятие, което се дефинира в различните части на кодекса, в преходни и заключителни разпоредби, се тълкува по различен начин. Примерно живял през последните колко си месеца. Което поставя в неравнопоставеност, нарушава основни правила, основни принципи, конституционни права. Ние считаме, че по този начин, систематизирано в тая глава, става ясна философията по отношение на принципите на целия изборен кодекс. Затова ви молим в интерес на европейския статут на България да подкрепите тия предложения. Те са в интерес на всички политически сили и на всички български граждани. Това е нашето разбиране. И от политическа, и от правна гледна точка, и като правна техника. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Янков. Нека да обосновем предложенията. Много ви моля, още не са се изказали народните представители. Много ви моля. Тук се застъпват различни гледни точки. Има ли още желание някой да обосновава вашето предложение? Не. Тогава давам думата на ГЕРБ да обосноват тяхното предложение по член 3. Заповядайте, господин Кирилов. Уважаеми колеги, всъщност в нашето предложение има два нови елемента, макар да е текстуално кратко. Те и двата са доста съществени.
Първото е елемента на задължително упражняване на избирателното право. Второто е смесената система. Тъй като по-важното е задължителното упражняване на правото, ще си позволя по-скоро на това да се концентрирам. Вече в публичното пространство имахме възможност да изложим аргументи в тая посока. Сега почнахме пък дебата с член 42, относим към точка 1 и 3 от член 1. Ние гледаме последния начин на задължителността. Има основни права, които са основни права на човека. Правото на живот, правото на чест и така нататък. Трябва ли нещо да чуя от госпожа Буруджиева или... Продължете, господин Кирилов. Имаме и публични права. В Конституцията, в член 41, всъщност изборното право е визирано като публично право. Това е правото на избор. Ние често смесваме правото на избор с гласуването. Правото на избор е гарантирано от Конституцията. И по това мисля, че няма смисъл да спорим. Въпросът е дали неговото упражняване, дали гласуването следва да бъде в, да кажем, в императивна форма. Няма да правя подробен анализ на теориите, защото сигурно, убеден съм, госпожа Буруджиева ги познава много по-добре от мен и ги преподава. Но възприема се, че демокрацията и народния суверенитет изисква и задължението, и активността на този, който е поставен в тази политическо-държавна система. Да, правото е гарантирано и то е право. Въпросът е дали може да задължим субекта гражданин вече в публично-правната му функция да упражнява това право. И ние смятаме, че можем. И по тази причина предлагаме задължителност при упражняването, като вие по-нататък вече сигурно сте и видяли, не го скрепяваме като санкция, т.е. не следваме пряката връзка задължение, неизпълнение, наказание. Ние казваме, гражданина, който за нуждите на Конституцията и закона е дефиниран като избирател, е длъжен да си упражни избирателното право. Да, той може да не гласува за никой, но е длъжен да упражни активната си позиция спрямо държава, в която има демокрация като форма на държавно управление. Така че смятаме, че член 42 не е нарушен. Знаем, че ще имаме дебати. Позволих си накратко да изложа тезата, без да бъда съвсем изчерпателен. По отношение на смесената система, вие знаете, че още в проекта за изменение и допълнение, който бяхме внесли през юли месец, ние бяхме предложили възстановяване на правилото за мажоритарен елемент в пропорционалните избори и затова сме предложили, ако са 32 многомандатни избирателни района, 32 народни представители, примерно, да бъдат избирани по мажоритарен способ, принцип, метод, а 208 да бъдат чрез пропорционални листи, т.е. предложения. Благодаря ви, господин Кирилов. Колеги, бяха представени трите предложения. Изказвания от парламентарните групи. Заповядайте, господин Шопов. Ясни са опитите на ДПС да торпилира
и малкото да възприят принципът толкова колкото е на уседналостта само по отношение на местните избори. Аз ще бъда кратък. Тук няма смисъл да повтаряме стари тези, които години сме поддържали, и те са ясни на широката общественост. „Атака“ е изключително радикален поддръжник на тезата и за уседналостта, както и по отношение на тези други въпроси в член 3, които са относно правото да бъдат избирани, да избират лицата. В това отношение само с това искам да напомня и да завърша. Постигнатото е било и е резултат на големи усилия и консенсус на българските партии. И никой не бива да си въобразява, че може да торпилира този резултат, който така е събран в член 3 по вносител. И апелирам към всички представители тук на партиите, на българските партии. Можем да имаме каквито и да е противоречия помежду си и по закона. Можем да бъдем най-остри във вижданията си, личностно, партийно и как ли не още, но има неща, които нямаме право да прекрачваме. И нямаме право по никакъв начин да торпилираме и да връщаме назад. Благодаря. Благодаря. Може би трябваше да заявя и позицията на Коалиция за България по трите предложения, след това да продължим с дебата. Последователно ние няма да подкрепим предложението на „Атака“ за въвеждане на препятствия пред гражданите с двойно гражданство да се кандидатират за членове на Европейския парламент и за органи на местна власт. Даже нещо повече, като вносители сме разписали за първи път такава възможност в Изборния кодекс лица с двойно гражданство да бъдат избирани за евродепутати, за членове на Европейския парламент и в органите на местната власт. По отношение на народните представители и президента има ясно разписани забрани в Конституцията, така че смятаме, че не е необходимо в Изборния кодекс те да бъдат повтаряни. По отношение на предложението на ДПС, ние няма да го подкрепим. Мога да развия и подробни съображения защо по този начин вносителят е изписал член 3, т.е. разделили сме условията към избора на различните позиции, народни представители, органи на местна власт, евродепутати, президент и вице-президент на две части. В общата част са общите условия, вече специфичните условия са в специалната част. В случая става дума за така наречения принцип на уседналост. Ние няма да подкрепим неговата промяна съобразно до сега действащите правила и сме го написали ясно в текстовете на кодекса. По отношение на предложението на ГЕРБ, тук, макар и наистина да е кратък текста на член 3, прав е господин Кирилов, се правят две глобални предложения от ГЕРБ. Едното е за въвеждане на задължително гласуване, другото е за въвеждане на смесена система с 32 мажоритарно избрани народни представители. Нашата позиция е ясна. Да се гласува на избори е право на българските граждани, което е закрепено в Конституцията. По никакъв начин не може да съществува задължително право. Тук споровете, изобщо по теорията на естественото право, предполагам, че ще се случат в пленарна зала. Излишно е сега да развиваме абстрактни аргументи. Още по-малко ние бихме подкрепили предложението за стимулиране с административни ваучери на хората, които ще отидат да упражнят правото си на глас. По никакъв начин не приемаме подкупването на избиратели. Още по-малко можем да приемем предложението държавата да участва в съфинансирането на купуването на гласове. За нас това е абсурдно. Ако бих развивала политически тези, бих казала, че от ГЕРБ друго и не може да се очаква. Те така знаят да правят избори, но не го казвам, защото дебатът е все още в рамките на комисията достатъчно на предварителна
фаза. По отношение на 32-мата мажоритарно избирани кандидати, не виждам защо трябва да повтаряме стари грешки и да се връщаме на това какво представляваха 31 мажоритарно избрани депутати през 2009 и с какво те се отличиха в предния парламент. Всички имат достатъчно дълга памет. Ако ще бъде възприета мажоритарна система, според мен стъпката е една. За съжаление, не се стигна до нея в този изборен кодекс. Това е немската система с 120 на 120 мажоритарно и пропорционално. Или някакво друго решение, което да съответства на световни или европейски практики. Признавам си, че варианта с 31 мажоритарни, който беше прият в един преден парламент, в който участвахме Коалиция за България, не беше добър. В това се убедиха всички български граждани. Така че излишно да правим опити да го реанимираме. Макар че аз ви разбирам, смятате, че той би работил евентуално за ГЕРБ. Предлагам да оставим тези сметки, защото, казвам ви го от собствен опит, те никога не се сбъдват. Нека да дадем думата на един гражданин с активна позиция, поне по една от обсъжданите теми. Много кратко и след това ДПС по другите предложения. Уважаема госпожо Иванова, уважаеми господа депутати, имам усещането, че българската държава единствено и само присъства в тази зала и представлявана единствено и само от вас. За съжаление обаче резултатите показват нещо съвсем друго. И само искам да ви напомня, че 17 февруари е много скоро, едва след 2 седмици. Господин Янко Янков, казахте, че повече или по-малко... Моля ви, нека по темата. Окей, по темата. Вие казахте, че трябва да има по-малко или повече демокрация в този изборен кодекс. Къде му е демокрацията? След като забранявате на българи с двойно гражданство да се кандидатират за народни представители. Ще ви кажа само следното. В член 6 в Конституцията, за която говорите, напротив, господин Карадайъ и господин Янков казаха, че те поддържат текста в член 65 алинея 1 и забраната в този текст, че българи с двойно гражданство нямат право да се кандидатират за народни представители. Трябва да ви кажа, че наличието на двойно гражданство е лично право и определение. И в член 6 алинея 1 това е регламентирано. Ще ви цитирам и ако искате и още други членове, ще ви покажа как това е разписано и в европейските държави. Възприете навсякъде принципа на реципрочност. Който има право да избира, има право да бъде избиран. Вие къде? Аз не мога да разбера България къде се намира. Не сме ли в Европа? Не са ли това предписанията на ОССЕ, на ПАСЕ, на Венецианската комисия? Колко още органи искате да ви изброя? Имаме гражданска инициатива за пряко участие на гражданите в държавното управление с председател доктор Константин Трънчев. Тук в тази зала бяхме преди една седмица и поискахме именно промяната в този текст. Какво се случва? Извинявам се, че съм емоционален, но просто не мога да възприема това поведение и това отношение. Благодаря ви, говорим за демокрация. Това ли е демокрацията? Ще ви помоля да не се вълнувате. Предложенията за това да бъдат избирани лица с двойно гражданство в случаите, в които това не се забранява от Конституцията, именно в органи за местна власт и за членове на Европейския парламент, се съдържат в проекта за кодекс. Те ще бъдат взети предвид. Аз съм сигурна, че те ще бъдат и приети. А що се отнася до текстовете, които са закрепени в Конституцията, вие достатъчно добре разбирате, че това е комисия по приемане на нов изборен кодекс, не за промени в Конституцията. Така, искали сме парламентарен дебат по тази тема. Това не искаме е парламентарен дебат, това е гласуване на второ четене на проекта за изборен кодекс. Заповядайте, господин Карадайъ. Само 2 изречения, ако позволите. Господин Томалевски, ние не предлагаме този текст. Ние, когато направихме нашето изложение по нашите предложения, казахме, че сме се съобразили с член 65 от Конституцията. Ние не предлагаме промени в Конституцията, както примерно и в основния текст се предлага, а и в някои други предложения. Виждаме, че в закон се правят предложения за промяна на Конституцията. Напротив, ние предлагаме точно обратното. Конституционните текстове да влязат в закона. Член 6 е част от Конституцията и наличието на двойно гражданство е лично право.
излишни на пререкания. всеки един гражданин. Нарушавате Конституцията по този Господин начин. Томалевски, ще може след заседанието да продължите. Има ли други желаящи? Заповядайте, господин Казак. Благодаря. Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, това е един от най-важните текстове, член 3, и аз мисля, че тук наистина трябва принципно да се разберем по един въпрос. Ще се опитваме ли да предлагаме противоконституционни текстове да ги прокарваме или не? Когато знаем ясно и категорично, че Конституцията, дали го искаме в момента или не, налага определени ограничения, това трябва да се приеме като даденост. И всеки народен представител с минимална политическа правна култура трябва да осъзнае, че не може с предложения в обикновен закон, пък бил той кодекс, да дерогира, да нарушава или да предлага изменение там, където Конституцията не позволява подобно нещо. Това се отнася и за предложенията на Павел Шопов, това се отнася и за предложенията на ГЕРБ. Уважаеми колеги, не може, това трябва ясно просто да си го избиете от ума, че можете с закон да превръщате едно конституционно право в задължение. Не може. А още повече, когато то е закрепено в глава 1, общи начала на Конституцията, член 10, изборите, националните и местните референдуми се произвеждат въз основа на общо, равно и пряко избирателно право с тайно гласуване. Право. След това развито в член 42, в член 42 в глава 2, която се казва, уважаеми господин Кирилов, основни права и задължения на гражданите. Не на хората. Не публично. Този термин публично вие сте си го измислили. Има права на човека, има права на гражданина. Глава 2 третира правата на гражданите. Било то публични, било то частни, изберете си термина, но те са основни права на гражданите. Те са права. Когато Конституцията прецени, че дадено право може да бъде и задължение, тя го посочва изрично. И аз ще ви дам такъв пример. Например, член 47 гласи: отглеждането и възпитанието на децата до пълнолетието им е право и задължение на техните родители и се подпомага от държавата. Тук Конституцията е преценила, че това може да бъде едновременно и право и задължение. Но Конституцията не е преценила, че избирателното право може да бъде задължение, уважаеми колеги. Така че вие не можете да задължите българския гражданин да упражнява конституционното си право, ако не желае. Както не може да го задължите да упражнява което и да е друго от неговите конституционни права. Още повече при наличието на член 57, алинея 1 от Конституцията, която гласи: основните права на гражданите са неотменими. Не можете да отменяте, да променяте, да видоизменяте основни конституционни права, превръщайки ги в задължения. Така че надявам се по този въпрос от сега още да се изясним и повече да не спорим, било то в пленарна зала, било то по медиите, за нещо, което е толкова архиясно. За смесената избирателна система, госпожа Манолова каза, видяхме до каква мажоритарност доведе това предложение за 31 мажоритарни района. Никаква мажоритарност, само допълнителни мандати за най-голямата политическа сила и за ДПС, разбира се, но ние не искаме да се възползваме от това допълнително предимство, както това се получи през 2009 година, за сметка на справедливото разпределение на мандатите съобразно реалната политическа представителност на политическите сили. Нямаме нужда от подобни подаяния. Ние апелираме, ако ще има мажоритарност, тя наистина да бъде реална, а не измислена, не такава, каквато вие предлагате и която доказа, че реално изборът се провежда изключително и само на партиен принцип, без
капчица мажоритарен елемент в него. Що се отнася до нашите предложения, уважаеми колеги, за сетен път искам да ви заявя, че ДПС не е против принципа на уседналост. ДПС е против тази версия на този принцип, който се прокарва в български условия и който лишава по един дефинитивен, безапелационен начин определена група български граждани от конституционното им право да избират местни органи на власт в крещящо нарушение на член 42. Алинея 1, който гласи: гражданите, навършили 18 години, с изключение на поставените под запрещение и изтърпяващи наказание или лишаване от свобода, имат право да избират държавни и местни органи и да участват в допитвания до народа. Алинея 1 категорично поставя знак за равенство по отношение правото да избират на българските граждани, когато те го упражняват както по отношение на национални органи, така и на местни органи. Версията, която се прокарва от няколко години в България на така наречения принцип на уседналост, вместо да се ограничи само единствено да посочи къде българският гражданин да упражнява правото си на глас на местни избори, а именно там, където е неговата трайна обвързаност, трайната му връзка с съответната община или населено място, води де-факто до пълно лишаване на гражданите от правото им да избират, което е противоконституционно и рано или късно това нещо ще бъде констатирано, трябва да бъде признато и от Конституционния съд в момент, в който Конституционният съд ще бъде в състояние да надмогне политическия натиск или пък да се освободи от някои трайни обществени политически нагласи, за които спомена господин Павел Шопов. Нека да не влизаме и в тази плоскост. Последното нещо, което искам да кажа: никога не е имало политически консенсус, господин Шопов, по този въпрос, понеже за консенсус консенсус означава пълно съгласие. Никога не е имало пълно съгласие, защото ДПС никога не е приемало лишаването на български граждани от основни конституционни права. Благодаря. Уважаеми колеги, чуха се обстойно тезите на всички политически сили. Моля ви, господин Янков, наистина ви моля. Добре, сега може едно и също да го повтаряме. Заповядайте, господин Янков. Сега ще се включи госпожа Цачева и господин Шопов и член 3 ще го обсъждаме цял ден. Благодаря ви, господин Шопов. Заповядайте. Добре, кажете, но ви казвам какво ще стане. Ако няма да обсъждаме... Госпожо председател, уважаема госпожо председател. Господин Янков. Моля. Уважаема госпожо председател, ние сме достатъчно интелигентни хора да не се повтаряме. Нямам такова намерение да се повтарям. Искам само да обърна внимание на следното. Специално по тезата, която се опитва да внуши господин Шопов. Защото тук се излъчва нашето заседание по интернет. Че ДПС се мъчи да торпилира системата на уседналост. Това изобщо не е вярно. И тук на господина, който се изказа от гражданския сектор, явно изобщо не е разбрал нашите предложения. Точно обратните са нашите предложения. Защото, нека да си го кажем съвсем откровено, начина, по който е формулирано понятието „живял през последните 6 месеца“, е насочено единствено и само срещу българските граждани с двойно гражданство. Уважаеми господин Шопов, направете един анализ и ще видите колко избори са манипулирани в резултат на вътрешния туризъм, на това колко хора са пренасочени от един регион в друг. Защото в момента, ако един човек, който има постоянен адрес някъде в Силистра, примерно, а живее в Кюстендил и не се е прибирал от 20 години, по начина, по който е дефинирано живял през последните 6 месеца, той може да отиде и да гласува. А той, който има настоящ адрес в Одрин или в друг град, тук на границата, и се прибира всеки месец, има имот, има... Добре. И той човек не може да отиде и да гласува. Защо? Защо да не може да гласува? Там му е имота, плаща данъците, грижи се за този имот. Иска кмета, който бъде избран, да му има доверие, а не да го избират. И освен това,
това, което искаме да кажем за мажоритарния избор. Уважаеми колеги от ГЕРБ, основният въпрос е въпросът за отговорността, като го избереш един народен представител. Пред кой носи той отговорност? Партийните кандидати носят отговорност пред партията и знаят, че утре няма да бъдат депутати. Вкарваме политически брокери в парламента, които гласуват както и какво му е убеждението на него, с каква политика влиза в парламента. Това е основният момент. Тия хора имат самочувствието, че са независими, защото нищо не зависи от тях. И към една или друга политическа сила се присъединяват в резултат на определени комерциални действия. Това е ситуация. Благодаря ви, господин Янков. Реплика. Заповядайте, Ако госпожо позволите, Цачева. във втората част на господин Янков. Няма как това да са независими народни представители, защото мажоритарно избраните, така както ние го предлагаме, връщам ви назад 2009 година, идентични са правилата, е да се излъчват от партиите и коалициите. Просто в един избирателен район едномандатният кандидат, това е мажоритарен, излъчен от партия и коалиция. Той не е независим, за разлика от онези народни представители, които се излъчват от инициативни комитети, регистрират се като такива и опитват да преодолеят квотата на съответния избирателен район, за да попаднат в Народното събрание. Така че нямаме брокери в парламента чрез смесената мажоритарна система. Дуплика желаете ли, господин Янков? Заповядайте, госпожо Атанасова. Благодаря ви, госпожо председател. Уважаеми господин Янков, човек трудно може да се ориентира в тезите ви, защото преди малко, когато коментирахме член 2 при изборите за кмет на район, вие твърдяхте, че трябва да има мажоритарен вод на избирателя. Сега, когато коментираме смесената избирателна система и мажоритарния вод на избирателя, вие сте против. Ясно е, че през 2009 правилата за избори за народни представители са гласувани от вас и от Коалиция за България. И тезата за 31, не е ли така? 32 мажоритарно избрани народни представители е на Коалиция за България и ДПС, които тогава управляваха в мандата на тройната коалиция. Мисля, че за всички е ясно. В момента това някаква шизофрения ли е да твърдите колко е важен мажоритарния вод при изборите за кмет на район, а е маловажен при изборите за народни представители, които имат най-високата степен на представителна власт, защото са законодателният орган на държавата. Благодаря. Заповядайте, господин Янков, за дуплика, след това господин Казак. Благодаря, уважаема госпожо председател, уважаеми колеги. Няма да влизам в медицинската терминология, защото тук водим съвсем друг дебат. Начинът, по който предлагате мажоритарния избор, не е повече демокрация. Партиите имат основна задача да се предлагат листи, за които избирателът да гласува, с които партиите носят отговорност пред избирателите. Повече демокрация е възможност за издигане на независими кандидати. Има механизъм. Да, ние не сме против него. Но това не е мажоритарен избор, както вие го разбирате. И явно вие нямате представа, какво значи действително мажоритарен избор. Аз ще ви извадя за пленарна зала говоренето на комисията, която беше председател госпожа Фидосова. Ще ви извадя позицията на ГЕРБ. Ще видите, действащия изборен кодекс в момента, тогава го приемахме. И отпадна при госпожа Фидосова. Аргументите на ГЕРБ бяха обратните. И ще видите. Само секунда. Вие го отменихте след това. Вие го отменихте и сега го връщате. Нали отричаме Фидосова и вървим напред. Дайте да не се връщаме към това, което е било там. Госпожо, Тя беше с... Вие бяхте с госпожа Фидосова. Никой не ви прекъсваше като говорихте.
Дадахме ви възможност да говорите. Нека да се довърши. Ето, ние направихме експеримент 2009 година. Видя се, че този експеримент не усъвършенства политическата система на България. Напротив, може би ще дойде и това време, когато действително демокрацията в България, начина по който се провеждат изборите, всичко онова, свързано с финансиране, с организация, с отчита, с всичко, с мотивацията на качествени хора да се издигат за мажоритарни кандидати. Тогава ще дойде и това време. 2009 година показва, че експериментът, пак казвам, не усъвършенства политическата система на страната. Защо да го правим тогава? Благодаря ви, господин Янков. Заповядайте, господин Казак. Отказвате се, колеги. Има ли още някой какво да каже по член 3, за да няма след това оплаквания, че някой не се е изказал? Заповядайте, господин Карадайъ. Колеги, систематизирането в член 3 на правото гражданите, които да избират и да бъдат избирани, решава и другия въпрос в един и същи закон, да има 5-6 различни дефиниции на един и същи термин. Термина живял. Тоест, всякаква форма на редакция може да има, но систематичното му място за правата и за принципите, мисля, че е в член 3, уреждането на този въпрос на едно и също място, а не в различни членове, пръснати в изборния кодекс и още в началото, още в член 3, да се започва с препращане към едни текстове някъде из изборния кодекс, т.е. към някакви членове, и като се стигне до тези членове, пък те да препращат обратно в началото. Това е нещо, което се вижда и което е факт в предложението. Само това исках да отбележа. Благодаря. Благодаря ви, господин Карадайъ. Заповядайте, госпожо Цачева. Госпожа Цачева ще се изкаже. Аз ще започна от там, където свърши господин Карадайъ. До сега ние бяхме убеждавани, че този проект, внесен от народни представители на левицата, всъщност бил проекта на Временната комисия за изготвяне на проект за изборен кодекс. Госпожо Цачева, на второ четене сме. Моля ви по член 3. Само за да направя връзката с това, което каза господин Карадайъ. Не е задължително вашето изказване да следва логиката на това на господин Карадайъ. Напротив, уважавам го и искам да продължа оттам, откъдето той завърши. Добре, по член 3, моля. Не ме прекъсвайте, защото ще си загубя мисълта. Аз ще ви я държа. Добре. По същество с неговото изказване се опровергава структурата на новия проект за изборен кодекс, тъй като разбирам, че той не приема в общата част, така както систематично е определен член 3, с препратките в специалната част за различните видови избори. Това е изключително принципен въпрос. И ние сме на второ четене, вярно е, но това предложение, което са направили колегите от ДПС, с има-няма 3 страници и нещо, не мисля, че като редакция, като систематика, ако вървим по новата структура на изборния кодекс, му е тук мястото. Така че, вие какво поддържате, колеги? Кодекса с обща и специална част или почваме сега да се връщаме? Това са текстове, голяма част, копи-пейст от този кодекс, който явно ще го споменаваме до края. Копи-пейст от Конституцията. Ами нали имахте членове във Временната комисия, нали подкрепихте доклада, защо там не казахте не по този начин на структурата? Сега ни бавите, колеги, и не можем да вървим с темп напред. Значи, имаме една структура на обща и специална част, нали така? Вие ни предлагате текстове, които по съдържание трябва да се намират в специалната част. Значи специално този въпрос го правим общ и го извеждаме отпред. Благодаря ви, госпожо Цачева. Изцяло споделям вашия призив да не бавим излишно приемането на кодекса. Заповядайте, господин Казак, господин Карадайъ. Госпожо Цачева, първо,
Временната комисия и нейният продукт беше приет под условие, че ще... Добре. Това е проект на нов изборен кодекс. Беше приет под условие, че той ще служи като добра база за упражняване на законодателна инициатива. Нали така се разбра? Така. Това е нещото, което сме приели. Никой не е казал, че ние подкрепяме напълно и изцяло онзи проект във всичките му части, в цялостната му конструкция, така как е съставен. Не случайно ние не внесохме наш проект. Единствената група, която внесе проект на нов изборен кодекс е Коалиция за България. Ние считаме, че е добре да се структурират по материи в глава 2 отделните видове избори, но основните права, основните начала по отношение на това, кой има право да избира на съответните видове избори, трябва да бъдат изведени там, където им е мястото. Всичко останало, което е специфично във връзка с организацията и реда за произвеждане на съответния вид избори, трябва да се остане в съответните раздели или глави, посветени на съответните видове избори. Това е нашата принципна позиция. И тук няма никакво противоречие. Уважаеми колеги, има ли други народни представители, които искат да се изкажат? Няма други народни представители, които да искат да се изкажат, така че подлагам на гласуване предложенията по реда на тяхното постъпване. Първо е предложението на народният представител Павел Шопов. Колеги, който подкрепя това предложение, моля да гласува за. 3 гласа за, против 6 гласа против, въздържали се 2. 5. 6. Нали броим и господин Ципов? Ако не е за... Добре. Добре, благодаря. Предложението не се приема. Подлагам на гласуване предложението на народните представители Карадайъ, Казак, Янков и Хамид. Колеги, който подкрепя това предложение, моля да гласува за. 4 гласа за, против 3 гласа против, въздържали се 8 гласа въздържали се. Подлагам на гласуване, предложението не се приема. Подлагам на гласуване предложението на народните представители Цецка Цачева и група. Който го подкрепя, моля да гласува за. 4 гласа за. Който е против? 4 против. Въздържали се? 6. Предложението не се приема. Сега подлагам на гласуване. Пояснявам, че господин Ципов е заявил, че гласува като госпожа Атанасова. Господин Павел Шопов и господин Чуколов като господин Петров и госпожа Буруджиева като господин Попов. Така че по този начин броя гласовете на парламентарните групи. Сега подлагам на гласуване основния текст на член 3, както и по вносител. Моля гласуващите за. 3 и 4, 7 за. Ето го и самия господин Шопов. Имам неговото изявление, че гласува като господин Петров, но ще може да го заяви лично. Гласуваме основния текст на член 3. Моля, господин Шопов, да погледнете. Ние не сме напреднали
изобщо, така че сме на член 3. Бяха отхвърлени вашето предложение, предложението на ДПС и предложението на ГЕРБ. Сега подлагам на гласуване основния член 3, в който е казано, че изборите се произвеждат въз основа на всеобщо, равно и пряко избирателно право с тайно гласуване, че гласуването е лично и останалите алинеи на член 3, така че сега го подлагам на гласуване. Който е за, моля да гласува. 4 за и 7 за. Много ви моля, госпожо Цачева. Ами не следете си вашата група, не следете „Атака“. 7 за, против. Против няма, въздържали се. Осем. Текста на член 3 не се приема. Продължаваме нататък.